Добро утро, приятели! Днес ще говорим по един изключително важен въпрос, който може би ще доведе до споразумение, умиротворяване, вдъхновяване и политане, а именно спора как да се спаси България. Знаете, че аз разчитам на теорията на хаоса и на някакъв вид революция, преврат. Загубил съм доверие в това, че с гласуване може да направим нещо, но част от вас мислят по различен начин. И днес мисля, че мога да ви предложа решение, което удовлетворява и мен и вас, т.е. решение чрез избори, което е близко по характеристики до революция. Вероятно сте го видели в анонса, заглавието, но ще стигнем и до него. Но първо, разбира се, да кажа да четете книги, да припомня, че моите книги, които са оригиналите, изглеждат ето така, както ги виждате зад мен, защото има паралелни издания, които са непълни и които се издават без мое съгласие. Аз съм единствения автор в България, може би това доказва, че съм най-велики автор в България, на който има паралелни издания на книгите. Едни, които самия той си издава, и други, които издават други хора с цел печалба. Очевидно, да се продават книгите на Добри Божилов носи печалба, особено ако не плащаш нищо на автора, така че ако искате истинските издания са тези, те са с безплатна доставка по Еконт. Тази седмица, разбира се, знаете, че рекламираме най-вече сагата за другата. Бяхме изхвърлили малко на заден план, за да представяме другите книги, но да си спомним, това е най-успешната ми поредица. Тайната организация на цар Шишман, която ни е помогнала да оцелеем по време на турското робство. Турското робство, срещу което са воювали капитан Петко Войвода, Васил Левски, Георги Сава Раковски, Христо Ботев. Турското робство, символ на което днес е Ахмед Доган. И турското робство, срещу което можем да поведем война, революция, въстание, чрез бюлетини, така както вие искате, които вярвате, че с избори може да се промени нещо. Още едно уточнение да направя от вчера. Много реплики имаше на темата за абортите. Това показва така разложението в обществото. Това, което забелязах, е, че се прави опит да се оправдаят абортите чрез частични и гранични случаи на аборти, в които изглеждат, че не могат да бъдат отречени. Например, искаш да забраниш абортите, ами какво ще правим при изнасилване? Вижте сега, изнасилването е граничен случай. При 7000 аборта на година в София, в България има не повече от 100 изнасилвания. И то не всички изнасилвания завършват с бременност. Тоест, ако от 7000 аборта 100 са заради изнасилване, разбирате, че не е състоятелно да узаконяваме абортите само заради това. Може да се узаконят само в случай на изнасилване. Но подобни аргументи и други сходни аргументи, които илюстрират някакъв много граничен случай на ситуацията, с цел да се прокара цялостно решение, това показва разложението на обществото. Истината е, че 99% от абортите се правят по желание. В Америка го наричат, имат една такава грозна дума, abortion on demand. Превърнати са абортите в потребителска стока, едва ли не в средство за контрацепция, което не е правилно. Абортът е унищожаване на живо същество. Не трябва да се забравя това. И в 99% случаите няма изнасилване. И нито има някакъв друг медицински показател. Майката да е застрашена, плода да е застрашен, някакво заболяване или нещо подобно, или спонтанен аборт. Не, става дума за аборт по желание. В този случай считам, че ако имаме обществена нагласа, разбиране за ценността на живота, не би трябвало това да го позволяваме. По-скоро това дете трябва да се роди и да се даде за осиновяване, при положение, че има между 200 и 300 хиляди семейства с репродуктивни проблеми, част от които се надяват на осиновяване, да убиваме хиляди деца всяка година, при положение, че те могат да живеят и да имат своето семейство, макар и като осиновени, според мен престъпление. Между другото, не знам, чисто пазарно можем да противодействаме на абортите, да
кажа така на жените, които готвят аборт, имайте предвид, че има черен пазар на деца. И той не е малък. Има богати хора, които са бездетни, които искат да осиновят. Дават се огромни подкупи в социалните служби, в службите по осиновяване, за да се уреди, особено ако детето ви е бяло българче, нещо подобно. Ако е такова, можете потърсете, вместо да убивате детето, потърсете някакви връзки с тая мафия, ще ви платят пари и то не малко, може да вземете десетки, стотици хиляди левове за хубаво, бяло дете, каквото се търси. Да не говорим, че се търсят и в чужбина. Така че, ето, дори на база на алчността, ако заложим, спасете този човешки живот, вместо да го убивате. Не приемам, че трябва да се убива дете заради безотговорността на родителите. Тоест, правили са неправилен секс, ранен секс или нещо подобно и след това решаваме проблема, като убиваме детето. Не считам, че това е правилно. По-скоро родителите трябва да са по-внимателни, трябва да са по-консервативни. По времето на бабите и дядовците ми това предбрачния секс е било абсолютно невъзможен. Да не говорим, че имало 1-2 години ухажване на жената, преди да се стигне до първа целувка. Сега първата целувка я приемаме, нали, като още преди да са се запознали. Тази поетапна деградация, сексуалната революция, свалянето на моралните норми, естествено водят накрая и до много аборти, защото чисто статистически някакви грешки ще стават. Но не считам, че грешката трябва да се поправя чрез убийство. Факт е, че абортът е убийство и при положение, че в повечето случаи, когато има аборт, иначе би се родило дете, абортът е една много жестока процедура. Описах ви вчера как става. Фактически разкъсват плода жив, докато е още жив. При огромна болка. Не намирам, че обществото ни е цивилизовано, след като позволява това. Правилното е първо да осъзнаем, че абортът е грешка и след това да намерим процедури да стане по цивилизован начин. Тоест, майката да бъде закрилена в тези 9 месеца, които отглежда нежелано дете, то веднага да бъде взето след това от социалните служби, да бъде дадено на друго семейство. Бащата, разбира се, да не е безотговорен. Не може бащата да си дига шапката и да си ходи. Бащата, ако е баща, установява с генетичен тест, е длъжен да плаща съответните суми. Най-малкото. Да поема отговорност. Той трябва най-малкото финансово да е задължен и то не е малко. Тоест не може стане дете, бащата каза не признавам това дете и си прирешава проблема, защото майката трябва да води някакви много тежки дела за признаване. А генетичният тест може да излезе за 1 седмица. Какви дела? Тоест трябва да бъде защитена майката, да бъде накаран бащата да носи отговорност. А може и това, което ви казвам, има мафия с осиновяването. Вие като майка на детето можете абсолютно еднолично да определите кой да го осинови. По-добре така направете, отколкото да го убивате. Но в никой случай не трябва да се вадат аргументи, които са гранични в някакви много крайни случаи и на база на тях да се прави генерален извод. Тоест в 1 от 100 случаи имаме изнасилване и заради това да разрешим всички останалите 99 аборта. Не е правилно. Това между другото се прави в други области и не е правилно, когато се извеждат някакви генерални решения на база на частични примери. Това е един от най-типичните манипулации, включително соросоидите го ползват. Това по въпроса за абортите. Въпросът е преди всичко морално-етичен. Докъде е израсло обществото ни като мислене? Факт е, че в момента нероденото дете струва по-малко от улично куче. Това е обективният факт. Уличното куче е защитено, ще влезете в затвора. Наказателният кодекс има разпоредба, че ако убиете гръбначно животно, влизате в затвора. Ако убиете неродено дете, не отивате в затвора. Между другото, когато говорим за аборти при изнасилване, там също има една много грозна несиметрия. Убиваме детето заради грешка на бащата. А бащата не го убиваме. Бащата, ако го осъдят, ще е примерно на 5 години затвор. Тоест наказанието на бащата за това изнасилване е 5 години затвор, примерно.
А наказанието за детето, което е абсолютно невинно, е смърт. Отнемаме му 80 години потенциален живот. Не знам справедливо ли е всичко това. Детето е по-жестоко наказано от виновника. В случаите на изнасилване. Това е по този въпрос за абортите. Той ще продължи, разбира се. Там борбата е по-скоро образователна, етична, ценностна. Не говорим за това насила да се забранят абортите и да се налага мнение на някого. Защото ако се забранят на сила, след време левичарите и тези зелените ще вземат властта и ще направят обратното. Виждате във Франция, идиотите дори го въведоха на конституционно ниво като човешко право. Човешко право е да убиваш. По лоша пътека сме тръгнали, но изборът си е наш, всичко опира до мисленето. Сега, знаете, че много пъти аз съм отказвал да участвам в избори, нещо повече не хода да гласувам и нещо повече давам ви ежедневно примери за това как дори да гласувате, нищо не променяте. И поради тази причина съм казал, че според мен всичко ще се реши по теорията на хаоса, т.е. някакъв вид бунт, революция, разбира се, с много болка. Но факт е, че голяма част от вас мислят различно и настояват все пак да се гласува. И за това мисля да ви предложа един начин, който е чрез гласуване, но има параметрите, характеристиките на революция, а именно мисля да, ако сега дойдат предсрочни избори, шанса за което е много голям, мисля да се кандидатирам за независим депутат в Кърджали. Леговището на мафията, самият център на българската организирана престъпност, царството на Капо ди Тути Капи, кръстника на кръстниците, Ахмед Доган. Това е царството, това е бастиона на Доган. Избирането на алтернативен депутат извън ДПС в Кърджали, демонстративното избиране, имам предвид, а не случайното разпределение на депутати в резултат на системата Херни, Майери и Донт, и за нея може да говорим отделно. Казвам демонстративното избиране, т.е. да се кандидатира човек и да бъде избран с гласове в Кърджали, ще има параметрите на въстание, на революция. Това ще е кинжал не в сърцето, но в болезнена част от тялото на звяра. Няма да го убие, но ще покаже, че кърви и че е уязвим. И след това можем да забием и следващи кинжали. И това ще е кинжал в центъра на проблемите на България. Няма да се занимаваме с съдебна реформа, с оръжие за Украйна, с това какво иска посланика, с всякакви такива производни неща, които тръгват от слабостта на българската държава и от нейната мафиотизация. Ахмед Доган е типичен пример за добрият кучи син. Инструмент на американската политика. Както казва един американски президент, той не е Ахмед Доган, за друг случай ставаше дума. Той е кучи син, но наш кучи син. И това е най-големия кучи син на Америка в България. Ахмед Доган. Той създаде съвременна мафиотска България. Той е строителят на съвременна мафиотска България. На времето сме имали строители на съвременна България, сега имаме един строител на съвременна мафиотска България. От Ахмед Доган проистича и Бойко Борисов. Всички знаят, че Бойко Борисов е лизал задника на Касим Даут, по това време заместник на Ахмед Доган, за да го направят главен секретар на МВР. Така му тръгва кариерата. След това винаги е бил подкрепен от ДПС, но не е само Бойко Борисов. ДПС подкрепеше и тройната коалиция, без да има нужда от това. БСП и НДСВ тогава имаха сами мнозинство, можеха да направят коалиция самостоятелно. Защо ДПС се набута там? Нали помните онази одиозна фигура Емел Етем, министърка на бедствията и авариите, какви далавери бяха, какви безумия бяха. Без да има нужда от ДПС в мнозинството, те са там по някаква причина. И в момента, дори в момента с глобката, също тя чисто математически няма нужда от ДПС, но те пак са вътре. Защо? Ами защото ДПС е центъра на мафията в България.
И Ахмед Доган е кръстникът на кръстниците. А леговището на Ахмед Доган, символа на неговата власт е Кърджали. Да се избере алтернативен депутат в Кърджали е все едно да отидеш и да заградиш част от имението на Дон Корлеоне, където той живее, където е пълно с негова охрана и където са му парите. Отиваш, заграждаш, опъваш една бодлива тел и казваш, аз ще слагам тук и си правиш собствена къща. Ето това е да вземеш парче от Кърджали. Считам, че подобно явление има параметрите на вид революция, осъществена чрез изборни средства. Затова планирам, ако се стигна до предсрочни избори, шансовете за които е много голям, да се пробвам като независим кандидат в Кърджали. В момента никой освен ДПС не може да вкара депутат в Кърджали, с изключение на един депутат, който на всеки избори се разпределя на случайен принцип по системата Херни-Майер. Но изборно да отиде да вземе гласове и да откъсне депутатите от ДПС, никой не е успявал да го направи. Ето това, ако направим, ще има характеристиките на революция. Ако го направим и с независим кандидат, а не с партия, представете си ефекта какъв ще бъде. За целта, какво е нужно? За целта ще са нужни 3 неща. Първо и най-важно е, когато дойде изборния ден, да се съберат около 13 до 15 хиляди гласа. Ще проверим възможни ли са. Ще ви покажа колко са избирателите в Кърджали. Може и с 12 хиляди да стане, но взимаме някакви резерви. Второ, преди изборите трябва да се съберат с ваша подкрепа. Ако има хора в Кърджали, да помислят могат ли да подкрепят. Трябва да се съберат 1000 и няколко подписа, да речем 1100, на лица регистрирани с адресна регистрация в Кърджали, за да се издигне кандидатурата. И преди това, най-малкото, което трябва, 3 до 7 човека, живеещи в Кърджали, местни, трябва да направят инициативен комитет, които да ме издигнат. Тоест тези 3 неща: инициативен комитет, подписи и след това да гласувате, и можем да направим революцията. Какво ще правят хората, които не са в Кърджали? Съжалявам, но избирателната система е такава. Човек може да се кандидатира само на едно място. Като независим, като поредна привилегия на партиите. Ако си в партия, може да се кандидатираш на 2 места. Но ако си независим, може да се кандидатираш само на едно място. Тоест, аз мога да се кандидатирам на едно място. И ако революцията, понеже мене ме интересува не дали ще стана депутат, реално ако съда по броя на книгите, които продавам, трябва да се кандидатирам или в София, или в Пловдив. Там продавам най-много книги, да речем, че имам най-много фенове. Но мен ме интересува къде можем да направим революция, защото какво като Добри стане депутат от София или от Пловдив. Обаче ако стане от Кърджали, независим депутат, заградил от дворчето на Доган, представете ли си какво ще стане? Представете ли си как ще го набием кинжала съвсем близо до сърцето на Доган? Считам, че е възможно. Тоест, казах ви 3 неща. Инициативен комитет, 3 до 7 човека, 1000 подписа и 12-13 до 15 хиляди избиратели. Може и с по-малко да мине, но да имаме сигурност. Това е, което трябва да направим. Не е невъзможно. Можем да опитаме. Сега да ви покажа каква е ситуацията в Кърджали в момента. Тя е много интересна. Само да споделя екрана. Сега, това са данни от последните избори. Виждате колко е ниска избирателната активност в Кърджали. 26% към края на изборния ден. Тоест, цялата власт на ДПС в Кърджали се крепи на негласуването на огромен брой хора. Сега аз напълно ги разбирам тези хора, които не гласуват, защото там просто няма за какво да се гласува. Дори и кандидатите извън ДПС са партийци и общо взето не предлагат нищо съществено. Ето това са самите изборни резултати. Вижте, ДПС с 47 000 гласа взимат 4 депутата. Тоест излизат по около 12 000 гласа на депутат. Забележете, в Кърджали се разпределят общо 5 депутата, което значи, че за да вземеш 4 от тях трябва да имаш 80% от гласовете. Горе-долу. А ДПС с 70% взима 4 депутата. Тоест ДПС краде половин депутат. Виждате ли как се получава? Тоест там така са мафиотизирани нещата, че те крадат половин депутат.
А всички останали партии, които имат 30% общо, не могат да излъчат депутати. Нито един не успява да излъчи депутат. Вижте, дори ГЕРБ с 7000 гласа не успява да взимат депутат. Коалиция Демократична България ПП с 5000 гласа не взимат депутат. Кой взима? Има Такъв народ с 644 гласа и 0,95%. Това защо се получава така? Това се получава, защото системата е направена на национално ниво да осигури депутати на партиите според гласовете и в резултат на това ПП Има Такъв народ някъде е била близо до депутатски мандат, но не е стигнало, т.е. имало е примерно 11 000 гласа, а не 12 000. Съвсем малко не е стигнало. И там не е успяла да го вземе, но понеже трябва да се компенсира на национално ниво, системата автоматично започва да търси къде друга да може да даде и разбира се, отчитат се интересите и на другите партии. Те пък къде могат да вземат, те пък къде могат да вземат. И сега гледайте какво се получава с 644 гласа, 0,95%, т.е. около 20 пъти по-малко от необходимото за избиране на един депутат. Те получават депутат. Сега разбирате, че те не са го получили този депутат заслужено. Това е системата Херни-Майер, която е безумна. Нали? Това е една от причините аз и да не хода да гласувам, защото при тази система ти мога да гласуваш в София, да получиш депутат в Смолян, например. Или гласуваш във Варна, па депутатът ти излезе във Видин. Нали? Което значи, че нашата система е изцяло сбъркана, защото тя не отчита интересите на избирателите, а тя отчита интересите само на партиите. Тоест само на партийните вождове, така че техните бройки депутати да излязат. А това, че да речем гербаджиите тук са гласували 7000 души, все пак намерили са някакви гласове и не са получили депутат, те какво ще получат депутат тия гербаджи някъде другаде, в Карлово, например. Хипотетично каза. Ето това ви показвам колко е абсурдна избирателната система и още едно доказателство защо не ходя да гласувам, заедно с многото други. Но в случая друго ви показвам. От този един мандат той не е за сметка на ДПС, защото виждате, че ДПС има 70% от гласовете, които се полагат 3 мандата. Този мандат е за сметка ето на тези останалите партии, които имат дори повече гласове от Има Такъв народ, но системата го дава на Има Такъв народ. Дори ДПС краде половината от един мандат, защото тя няма 80%, които са нужни за 4 мандата. Така, значи, с изключение на тези случайности, системата Херни-Майер, които хвърлят един мандат някъде на случайен принцип, между другото преди 2-3 избора, пак го хвърлиха в Кърджали и го взе един от кандидатите на Куневата партия. Партията на Меглена Кунева беше, там и излезе да се... Не на Куневата партия, имаше една партия, забравих каква беше, Меглена Кунева беше вътре, но с някаква коалиция беше. Знаете за какво става. И нейн кандидат взе мандат от Кърджали. Отново не за сметка на ДПС, а за сметка на тия останалите гласове, които се губят. Фактически. ДПС винаги си взима повече, отколкото заслужава. Но до момента нямаме случай изборно да бъде взет мандат. Тоест някой да вземе, ето тук колко виждате, да вземе 20% от гласовете, някой да ги вземе, 20% от гласовете, и с това вече тогава става задължително да ви се даде пълен мандат. Тоест ако имате 1/5 от гласовете в някакъв район, в който се разпределят 5 депутата, вие ще получите задължително мандат. Такова нещо няма. Ето това, ако се случи, ще е революцията в България. Кинжал близо до сърцето на звяра. И със сигурност доста ще кърви този звяр. Защото тия депутати, които на случайен принцип се дават, те не застрашават ДПС. Докато ако им вземеш депутат с избрани гласове, това вече показва, че те почват да бъдат изгонвани от Кърджали. Сега, възможно ли е това да стане? Ще ви покажа, възможно е. Вижте етническия състав на Кърджали. Само да погледна това ли беше. Кърджали е 60% български град и до ден днешен. Въпреки ДПС, въпреки че се гони част от българското население, Кърджали е и до ден днешен 61% български град. Това го показват официалните данни от статистиката. Все още. В самия град Кърджали българите са
61%. Преди години бяха 70%. Тоест има някакъв процес на обезбългаряване, но той още не е завършен. Тоест Кърджали е един български град. Сега причината да се засилва влиянието на ДПС там е, че Кърджали изкуствено е прикачен към селата около себе си, така че да се избира общо заедно с тях кмет. Говоря кмет да се избира общо, за да може кмета да е от ДПС. Когато се добавят селата около Кърджали, общо в общината турците стават 49% срещу 36 българи. Ето на база на този факт, 49 на 36, Ахмед Доган, ето вижте заедно всички тия села, които са около Кърджали, за база на този факт Ахмед Доган взима кмета на Кърджали, т.е. кмета на българския град Кърджали се определя от селата около Кърджали и по този начин, взимайки кметската администрация и общината, ДПС подменя всички хора, изгонва всички българи, използва кметската власт, излъчена от селата, за да турцизира града. Ето това се получава, въпреки че града е 61% българско население. Ето това е. Последният човек, който се опита да промени това, беше, слушайте внимателно, Жан Виденов. Той се опита да направи промени в закона, така че Кърджали град като град да бъде отделен като община от селата около него, за да може града да се избира кмет отделно, от селата да се избира техни кметове отделно, както е много по-демократично. Тогава ДПС се включи в соросоидната битка срещу Виденов и помогна да бъде свален. И това не стана. Но единственият човек, който се опитва от това да го направи, включително той се опитваше да назначава там едни служебни кметове, областния управител назначаваше, опитваше се да ги изгони, но не успя човека. Сега, това, което аз искам да ви кажа е, че Кърджали е български град, дори по официалната статистика все още, и той може да избере български депутат. Разчитам на това, че голяма част от избирателите, които не гласуват, са именно българи. Може да сте сигурни, че мобилизацията в корпоративния вод и турското население е максимална в Кърджали. Това изобщо не се съмнявайте. Но слабостта на българите в Кърджали идва от това, че нямат ясна кандидатура, за която да се обединят и те просто не ходят да гласуват. А когато ходят да гласуват, резултата го виждате, системата Херни Майер им разпределя гласовете в някакъв съвсем случайен човек, нали, получил 600 гласа, а друг получил 7000 не получава. Така че това е нормално хората да са обесърчени, може би наплашени, но ако ще правим революция, ето това е един подходящ случай да направим революция, да драснем клечката, искрата, както се казва, с изборни средства. Мисля, че така ще се разберем. Аз разчитам на революцията и на бунта. Част от феновете ми ме поддържат, но друга част от феновете ми настояват да се гласува. Ето, нека да направим това чрез гласуване. Изразете си мнението след коментарите, пишете ми писма, ако има хора от Кърджали да се свържат с мен, може по телефона, може пишете ми по имейла, има го на сайта на електронната книжарница, пишете ми по Фейсбук, да видим. Можем ли да съберем 3 до 7 човека за инициативен комитет, трябва да са Кърджали, живеещи там, и след това да съберем 1000-1100 подписа за внасяне на кандидатурата. И след това, разбира се, да направим кампания за избирането. Ако успеем, мисля, че ще сме абсолютната новина на изборите и мисля, че ако български кандидат с ясна кандидатура за революция и за война с самия център на мафията постигне успех, това може да се окаже много мотивиращо на национално ниво. Така че ето, показвам ви какво можем да направим, да помислим, да го
направим ли? Това е коментар за днес. Надявам се, че съм ви дал някаква тема за размисъл. Разбира се, много по-важно от избирането за всякакви депутати и министри и прочее е да се четат книги, защото така хората мислят и не могат да бъдат излъгани.